И Светко, не чекам сега чудафина. Обасвам с джойстик, да знаеш, съм слаб. То път няма да Втора кажа, ама. част. То път няма да кажа, ама. Добре, правило. Ме кажи тогава гъс просто. Гъс, амо. Гъс, амо. На гъс. Я не ме бийте малко. Добре, значи идвам при тебе. Лапа! Иди това е бързо, така. 140! Наносам! Yes! Човек! Стрелял съм с без скоръжда с рибата, брат. Турун. Но манския пропуски. Аз първо си мислех да те пикиксна, ама не. Човек, останах точно на едно. Умирай, бе, Бойко. Добре, бе. Ай, бе, UBS рекорда. Айде, О, дъвпай. OBS. Рекордер. Пайлет. Не се познавам. Да, ударихте! Са във въздуха. Не си познал. Не. Ай! Не. Бързо На 40 си, на 40 си. бе, съм на 148. Ама да, че ме яко спамене. Първо това да не скочиш. Как те мисна? Най-сетне да те убия! Най-сетне да те убия! Първата ти победа го Вълхал с печели, Вълхал нещо Бойко беше, Борисов Вълхала. спечели парламент. И Вълхалката спечели. Бойко Борисов, депутата. Първата победа, такъв със лък. Имам лък и аз вече. Имам аз лък, внимай в Да, картинката, SMG. какво залажа да се излагаш. Не, снайпер ще го взема. Сега гледаш го нонскопам. Сега Сега гледаш го нонскопам, Християн. Не сега гледаш и речко и какво. Страхотно комбо направи. На едно стана! Лагай! На едно стана! О, добре. Вика, не. Не, брат, на едно Гледай го, Бойко, стана. как тича, виж как скочи. Добре, ударих Опа! ти 170 хитка, брат, максимум с Да, мреш, няма скачаш там. Yes! Ех, куче! Лила Блакшън, салката на скопна съм про. Смяна на оръжията грешно, ще се бях. Исках да взема скарам помпата пред сак. Аз по помпата пред сак. Боже, аз смелих на помпата. Боже! И аз дигнах от тебе я. ударих мъжа. Аз пък мъжа. Стана. Боже. Стената? Ударих пода. Вика мъжи. Не! Падна. Да, дали бе. Така, сега вече Не. падна. Дай малко хил, става ли? Дай малко хил. Нямам, хайде. Не! Айде. Айде, сори, брат, ама... Да, слуша вече. Аре бе, брат. Едитвай! Едитнах. Едитнах. Искаш ли много съм включа добър, бе, аз трайхард съм- мода, момче? Да, аз па... Ако биш от StarHard мод, се взема мишката, който род. Шагувам се, че играя с джойстика до края на... Брат, ти ме буташ. Бутам та, защото съм нали дебел. Снайпер. И чакай на мъби, че объркам копчетата. Две от този. Би има вече колкото искаш. Не бе, каме, блокна бе, джигитайци. Пак са е. Не бих ти каска! Ей, дебело едно. GG. Аз по дебело едно. Какво думам? Аз вече не знам какво да думам. Разбирате ли? Ало, Манго, тук ли си? Манго! Трайхарда шит. Манго, тук ли си? Да бе. Сега аз ще трахати О. малкото. Хриси. На мъби. Какво каза? Нищо. Махай са. Ала? Дед. GG. Аре до 69 рунд. Каха? Аре до 69 рунд. GG. Не, айде до 80, искаш ли? Млад. Добре.
Не! Пак паднах, защото ми имам. Чао! Еми чак, че дори не ме стелна. Чай, малко, чакай. Не, отварям Биг Пот! Чай. Дет? GG. И това беше епизод, когато носиш.